сега ще направим и главата. Както казах, моя да си обрежда свършите и затова ще направя главата със ето този вид цвят. Как го правиме? Приемам и гори ринг. Бръщам си преждата и вътре в този ринг отново плетеме 6 примки с них съкпълнеш. 1, 2, 3, 4, 5 и 6 и стърпваме си ринга. Така, сега правим във всяка примка отвояване, на края на кръга ще получим 12 примки. Тоест, били сме в първата. Така. Отвояваме във всяка примка, правиме по две. Едно, две, три и четири. Седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Тук ще си поставим нашия маркер. Знаме къде ни е реда. След това отвояваме на всяка втора бримка, т.е. плетеме една нормална и след това отвояваме. Така плетем до края на реда. Така, след това плетеме две бримки единични и отвояваме всяка трета бримка. Едно, две и отвояваме. Това го правим 6 пъти. Едно, две, отвояваме. До края на реда плетем по този начин. Сега отвояваме всяка. Плетеме 3 единични и една отвояваме. Т.е. всяка четвърта примка. Едно, две, три, четвърта отвояваме. Много едно, две, три, четвърта отвояваме. И така плетем до края на реда. Така, сега ще увеличам още веднъж този ред. Ще сплетем 6 примки с них съкпълнеш и веднъж ще отвоим. След това това ще направим 4 пъти, като накрая ще ни останат само 2 примки още да направим. Тоест, правим сега 6 примки на 2. Отвояваме. Така, правим още 6. 1,
Отвояваме. Още два пъти, но... You're my queen, I'ma give you the world. You can have anything for the fact you my girl. If you always were attracted, I give you diamonds and pearls. And I know you got my back, how you keep us so thorough, baby. From day one, I knew you was the one for me. Everything you've done for me. I'm at the top and you gonna keep me company. You'll never be a man if you come with me. Отвояваме. Ни остават още две примки да сплетем до края на реда. Една. Една, две. Така, сега ще трябва да оплетеме, всъщност ние да плетем в момента тялото, ще трябва да оплетеме краката към тялото. Как ще стане този номер? Краят на крака ще остане от лявата страна, т.е. започваме да плетем от тази. Имаме тук маркер. Преминаваме през примката от крака, преминаваме през примката на тялото. Изтърпваме си пръвта. И плетеме една примка. Така. Сега плетеме, т.е. тук трябва на самия крак да направим 4 примки. Взимаме втората примка, минаваме през втората. Примка на тялото и плетем пак още едно. Две. След това през третата минаваме. Три. И с четвъртата минаваме през четвъртата. И до тук. Така сме се закачили първият крак. Сега плетеме 13 примки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 13. Сега тук ще изплетеме вторият крак. Взимаме. Тук при него ще започнем. Така. Тоест, частта, която е към връвта, отново изтърпваме. Всъщност, преминаваме отново през първата примка. И плетем една примка. Тук ще изплетем отново две. Втора. Основно 4, извинявам се. Втора. Трета. И четвърта.
И плетеме до края още 13 примки. Би трябвало толкова да се получат, ако сме плели правилно. 2, 3.7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Сега аз сменям маркера. Така, слагам си кола. Сега плетеме два реда, без да променяме, нагоре. Просто без да допадаме, си плетеме два реда. Сета. И така притеме до края на реда още два пъти, т.е. два реда. Така, сега ще трябва да сменим цвета. Тук ни е края на реда, само че тико ще сменим цвета и се разминават малко двата цвята. Затова ще оплета още няколко примки, ще започна тук отзаде. Това ни се пада задната част на куклата, където всъщност това разминаване между цветовете няма да бъде толкова добре, толкова нали забелязвано. Затова ще изплета още няколко примки, докато стигна до средата. Няма се да виждате. Така. You was with me when we had nothing. But we both knew that we had something. And with you, I'ma have it all. No games, we gon' have a ball. I have your closet looking like the mall. Cars and houses, you can have it all. I just wanna take care of you. To my bed, let me carry you. Sit back and let me cherish you. I'm selfish, I ain't sharing you. You the best, there's no comparing you. And one day I'ma marry you. I wanna give you my heart. I wanna give you my time. I wanna give you my body. От тук на седне ще плетеме само във вътрешната част на примката. Така, минаваме вътрешната част на примката. Изтегляме си преждата, следната преждата. И плетеме първата ни примка. Така ще изплетем целия ред само във вътрешната примка. Cause I'ma be with you forever, never. Cause I'ma be with you forever,
Плетем само във вътрешната примка. До края на ръта плетем само във вътрешната примка. А сега ще оплетохме този ред, като ние по-късно ще оплетем тези панталонки от тази част, където са тези прави примки. Сега ще намаляваме примките, като плетеме 6 единични примки и една намаляваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и сега намаляваме. Let's jump on a plane, let's jump on a ship, but no matter where we at, you won't jump ship. You'll stand by my side and you won't let us slip. I trust you with my secrets, you'll never run your lips. And this is why you're the woman that I'm with. Your sweet love, I never could resist. I put diamonds on your fingers, ears and wrists. I wanna give you everything. I'ma buy you anything, anything. И до края на редът ни остават още две примки. Сега плетеме един наред, без да увеличаваме или намаляваме, а просто примки с низък пълнеж. Така, изплетохме реда. Сега намаляваме. Всяка четвърта примка намаляваме. 1, 2, 3. Намаляваме. I'm selfish, I ain't sharing you. No. Best, there's no comparing you. And one day I'ma marry you. I wanna give you my heart. Two. I wanna give you my time. Three. I wanna give you my body. No, I wanna give you my mind. Baby, give me what's yours. I'ma give you what's mine. I know you one in a billion. I know you one of a kind. Cause a woman like you is so hard to find. But I'm lucky and blessed. I can call you mine. I wanna give you everything, everything. I'ma buy you anything, anything. Even diamonds and a wedding ring. Cause I'ma be with you forever and ever. Cause I'ma be with you forever. 1, 2, 3, намаляваме, 1, 2, 3, намаляваме, и последно, 1, 2, 3, намаляваме. Сега намаляваме на всяка трета примка. Тоест, плетеме 2,
Едно. Две. И намаляваме. Едно. Две. Едно. You my queen, I'ma give you the world. You can have anything for the fact you're my girl. If you are what you attract, I give you diamonds and pearls. And I know you got my играчката става лека по-голяма и е малко трудно да се събере. Дял се пак да виждате от кадрите. Така, едно. Две. Намаляваме. Едно. Две. Намаляваме. Едно. Две. Намаляваме. Едно. I love your face, your eyes and your lips, my hands on your waist, your body's a gift. I love your smile and kiss. What we have, she feel like this. I give you anything you want in this relationship. Let's jump on a plane, let's jump on a ship. Така, сега ще трябва да изплетем. Да съединим всъщност ръцете към тялото. Как ще го направим? Като първо плетеме няколко примки, докато стигнем до края на краката. Горе-долу. Няколко примки. При мен това ще бъдат една, две, три. Три, така. И от четвъртата бримка мисля вече да започна с ръка.